Здравейте, потребители на VBOX 7. Аз съм Озис и днес ще ви покажа как да изтеглите и инсталирате Minecraft. За новите, първи епизод ще бъде как да го инсталирате. Така, влизате в Замунда. Торенти. Може би знаете, но все пак да кажа, за който отскоро използва компютър. Баща ми. Търси, пишете Minecraft. Искам да обясня, че за напред в моите видеота аз ще използвам различни текстчер пакове от Minecraft и модове, за които ще поставям в описанието. Може да си ги следите и вие. Ще ви покажа как да го направите в отделни епизоди. Нещо като бонус Minecraft. Сега сваляте Minecraft бета. Чакате да се изтегля. Аз в момента тегля с FlashGet. Отвори се тъпо нещо. Както виждате, изискванията за играта са малки. 512 мегабайта за XP. Очудва ме чистка видеокарта. Самата игра е доста малка. Инсталирате си Java. Да, това също трябва да го направите. Трябва да имате инсталирана Java. Копирате папката .mac в следната скрита директория. Ще ви покажа как да намерите по-лесно. Аз съм с Windows XP. Стартирайте Minecraft.exe, Enter Game, ОК. Сено. Секунда, трябва да чакам. Защо да се... Почва. Ето за... О, трябва да видя колко дълъг. 2 минути вече записано. Добре. Мисля, че 7 минутки ще са достатъчни да ви покажа как да подготвите Minecraft, да го инсталирате. В следващите епизоди ще ви покажа как да си направите текстчер пакове. Обикновени. Понеже текстчер паковете са два вида. Обикновени и HD текстчер пакс. Мюзик. Аз ще го сваля на декстопа. Защото не ми трябва нещо повече. Ето декстоп. Okay. Сега ще чакаме 2 минутки. Колкото е свалин, на мен може и малко по-бавно, понеже компютъра ми е скапан. Както виждате, едва 43 мегабайта играта. Аз играя WoW. Като гледам се опитах да го изтели, но ме домързя. Не ме изчакаше. Както виждате, моят компютър е адски бавен. Така, мисля да спра видеото, докато се... Инсталирано това след малко, сега да ви обясня за предните, за нататъчните епизоди. Във втори епизод мисля да ви покажа как да направите обикновени текстчер пакове, защото те са два вида, HD и обикновени. Обикновените текстчер пакове са 16 на 16, а пък нагоре като 64 на 64, 120 нещо на 120 нещо и 256 на 256, това са HD пакове. Те се инсталират с MC Patcher. Цяла програма. Може би ще ви покажа как да си правите в следващите епизоди. Понеже когато аз бях начинаещ в Minecraft и търсих как да си направя различни текстчер пакове и глупости и мупости, се научих, едва два ги намерих. Беше трудно, много клипове за стари версии, затова аз реших да направя така за 1.7.2.
Аз реших да използвам Minecraft 7.2, защото това най-много модове и най-лесно се инсталират за нея и текстчер паковете са лесни. Въобще самата програма е лесна. Добре, сега ще спра видеото и ще чакам да се изтегли. Добре, отново се връщам. Пусна клипа на 93%, сега 97%. За секунда ще е готово и ще ви покажа как да го направите. То е много лесно. Да кажем, ето готово. Да махна, за да не ми забивам. Така, ето Minecraft Beta. Отваряте, вътре има папката точка Minecraft. Вътре има bin, jars. И това е всичко, което... Така, копирате папката. Така, поставяте веднъж, ако искате на десктопа. Съжалявам за бавното, но става по-бавно заради камтасията. Епизодите не мисля да ги правя много дълги на Minecraft, по 7 минутки, колкото да не става прекалено голям запис, защото иначе ще трябва да го правя в лошо качество и вие да загубите от това. Но обещавам, че ще запиша най-важните работи. Може би начин на строене, по-специфичните неща ще ги запиша. Тези, които са по-скучни, като строене квадратна къща, например. Ще ги избегна или ще забързам кадъра. За да не е скучно. Защото съм гледал много скучни работи. Така, това ще го изтрия да не че ме тормози. Така, сега. Това е първата част. Втората част, която е много важна. Може би това видео стана доста дълго и затова ще изрежа части от него. Така. Колко е? Да, 7. 8 минутки. Така. Отваряте старт менюто. Има едно бутонче Run. А за хората, които използват Windows 7 и Windows Vista. В My Computer, горе при полето, където пише My Computer, пишете същото, което ще напиша аз тук. Значи отваряте го и пишете. То е написано, но ще ви покажа. Процент APP DATA процент. В Run менюто, защото това е най-лесния начин и най-бързо да стигне до там. Ето го и нали, папката апдата, поставяте Minecraft тук. Апка му теба, сега трябва да го копираме тук. Поставяте папката тук, копията на Minecraft. И сега трябва да се чакам отново. Но защо казват, както никога не се чекат. Така, сега тук сме готови. Затваряте апатацията, отваряте Minecraft, поставяте си иконката, където искате на декстопа, аз вече си поставя. Ето тук, защото тук ми е най-удобно да я пускам. Секунда да махна този Google Chrome, без това не го ползвам. Така ми е по-добре с музилата. Така, отваряте Майнкрафта. Айде, де. Ето го и него. Така, пишете си името. Това ще напишем. Да. Добър работа. Ще гледам. Ето, има един бутон Force Update. Ако искате да апдейтнете играта си, натискате го и Enter Game.
И то ви сваля всички, нали, новия, то ви сваля новата игра, в смисъл новия апдейт. И с това ще приключа на този епизод на Майнкрафт. Не знам дали ще стане, но все пак. То чакате. Добре. Това е всичко от мен за сега. VBox. До следващия клип, който може би